Първо искам да ви честитя един от най-българските празници, който трябва да честваме с гордост и високо дигнато чело и да благодарим на нашите предшественици. Деня на независимостта на нашата държава. И след това, на този ден, да ви честитя новата академична година с това, което чух от ректора на университета, повече от 700 студенти. Това за нас е голяма гордост. И продължаваме като държавна и местна власт да работим активно за разширяването на академичния състав в нашия областен град. Пожелавам ви една успешна година, изпълнена с много радост, много знания и не забравяйте, че вие се намирате в един от най-добрите университети с най-добрата материална база и най-добрите преподаватели на територията на нашата страна. Направете ни да бъдем горди Бургаска област с вас. Честита първа учебна година!